За Благоев Грачани. Тоест, победа за тима на Христо Янев ще го изравни с Орлетата. Пас търси Тонислав Йорданов. Не точно. На втората част, точно толкова пред Хебър да потърси изравняване на резултата, точно толкова пред Ботев да запази този аванс. А може ли да го увеличи тук на мачовете, както се случи срещу ЦСКА? Сега Федерико Бариос силно напред. Възможно за Ласанандия, това трябва да бъде дус. Меси бието Мусока и неговите отборници. В крайна сметка те си върнаха владението на топката. Уау с Каршем. Центриране към Фернандо Каранга и на мен. А засадата на Каранга е категорична. Наказателното поле за Ботев Враца. Трудно ще бъде на червените да намерят празните пространства. Много хубав футбол. Много динамичен футбол и от двата отбора. Фернандо Каранга в Разград и 0-1 на стадион Българска армия. Кристиан Петров сега с изстрел. Дали тази топка премина гол линията, очевидно. Тимове около Врачани в класирането. Загубиха Джонатан Линцет с хубав удар, който абсолютно сам бе оставен играч с номер 10. Кои колебания на старта на кампанията. Шопов. Хубаво включване на Станислав Шопов. За Димитър Тонев. Хитро подаване на Димитър Тонев за Алекс Колев. Активизира се Димитър Тонев след почивката. Изстрел на Тонев. По време и двата отбора ще търсят трите точки. Успя да го стори отново Димитър Тонев на стрелкова позиция. Федерико Бариос. Изключително спасяване и да елиминира Мартин Ачков. А какво ще кажете за това спасяване на футболиста? Удар на Евгений Сердюк от далечна дистанция. Никаква изненада, ако още на почивката и Христо Янев и Николай Панайотов прибегнат до смени, до хора, които да се появят от резервната скамейка. Сериозна дистанция. Педриньо. Удар на бразилеца. Право лошо изстреляне от Педриньо. Точно там. Удар на Станислав Иванов с левия крак. Я да овладе и да я продължи към Атанас Илиев. Удар на Атанас Илиев. Точен. Николас Пенев ще стреля. Футболист на Хебър. Центриране. Йоанзи може да стреля. Прави го Йоанзи. Още една намеса на Федерик Иванов. Той има подкрепата на няколко негови съотборници. Удар на Станислав Иванов. Реши сам да завърши. Мартиначко срещу него. Ще се надиграва един на един Станислав Иванов. Той към Станислав Иванов. Какво ще направи сега Станислав Иванов? Пада на... Ето още веднъж хубав финт на Станислав Иванов. Борите с най-сложна програма в първите кръгове. Сега възможно за Черна Илян Илиев. Открадна топката и изпревари Брайан Перея. Калкан вече в наказателното поле. Стреля и спасяване на Мартин. Меко подаване към Исмаил Иса. Това ли е възможността този матч да намери своя край? Рикардиньо, който се разписа и всъщност отбеляза победното попадение за Левски в миналия за Шили въпросното място. Сега обаче страхотна нация между Асен Дончев и Комано. Остана под топката играч в зелено. Това даде възможност на Комано да стреля от близко разстояние на двубой, който се изигра при изключително тежки атмосферни условия. Изключително труден за игра терен тогава. А сега врачани можеха да се окажат изоставащи в резултата дори с две попадения. Сега Федерико Бариос принуден да излезе извън пределите на наказателното. Успешно календарната година и по-скоро тук насетне ще бъде интересно доколко ЦСКА е готов. Тези флангови атаки стават все по-опасни. Божидар Кацаров бе изпреварен. Нещо далече от своя дом. И отдясно подаване в наказателното поле боксер. Трябва топката Кабов, сменя посоката, меко подаване. След това затвърди представянето с равенство Тонков. Дълго подаване напред. Федерико Бариос няма да има проблем.
С Иван Тилев, след това топката бе в краката на Принц Враца. Централен Балето ще трябва да бъде много внимателен до края на срещата. Където е Борислав Цонев, той пък центрира тук. Статистика на Врачани и Подаване сега към Иван Тасев. Има ли засада? Федерико Бариос тръгна да излиза, след това обаче се върна. Бариос се намесва.